Българският народ има свой ум, свой разум, своя воля. Държи да е той сам господар на своята участ и да не оставя никого да се разполага с неговите съдбини. Захари Стоянов, летописец на Априлското въстание. Април 1876. Избухва най-голямото въстание по българските земи през всичките 5 века османско робство. Драматичните събития от 20 април до 16 май стар стил са лаконичен, но красноречив разказ за героизма, възторга, колебанията, предателствата и трагедията, които могат да сполетят една нация. Копривщица, Панагюрище, Клисура, Стрелча, Батак, Перущица, Брацигово. Спокойните до вчера селища, изпълнени с навския дух на благополучието в сянката на падишаха, се превръщат в символ на непокорния български дух. Настъпило е голямото историческо преобразяване на цял един народ, готов да направи решителната крачка към свободата. Настъпва денят на народното въстание на всички българи в Мизия, Тракия и Македония. Всеки честен българин, жилите на когото тече чиста българска кръв, тъй както тя е текла в жилите на нашите царе от старо време, Крум, Симеон, Борис и Асен, трябва да въстане с оръжие в ръка. От днес, от името на нашия народ, ние обявяваме пред целия цивилизован свят пълна свобода или смърт. Възвание към българския народ от панагюрските въстанници. Над 30 000 българи, мъже, жени и деца, намират смъртта си в априлската епопея. Броят на продадените в робство е огромен. 80 български селища никога повече няма да бъдат съградени наново от пепелищата. Други 200 са опустошени и разграбени безмилостно. Но костите на мъчениците от април 76-та остават най-непреходния завет, който нито едно поколение българи няма право да забравя. Робът се стреми към свобода, свободният към съвършенство –